Здравейте, приятели! Днес искам да разкажа няколко интересни момента относно възстановяването. Вече съм споменавал колко е важно след травма да има период на покой, по време на който да започне физиологичният възпалителен процес, да започне отлагане на колаген, след това той да се преструктурира и сухожилието да възвърне своите първоначални качества. Сега искам да ви разкажа за законите на възстановяването и какво влияе върху него. Първо, трябва да се спомене възрастта. Възрастта влияе на възстановяването. Колкото по-възрастен е човек, толкова по-малко пластични възможности има тялото и съответно възстановяването е по-бавно. Тъканите са по-твърди и по-податливи на травми. Второ, недостиг на белтъчини. Възстановяването без прием на достатъчно белтък от 1,2 до 2,5 грама на килограм телесно тегло на ден също не е възможно. При дефицит на белтъчини възстановяването протича по-бавно. Трето, нестероидни противовъзпалителни средства. Ако искате възпалението да протече физиологично и да не го потискате изкуствено, нестероидните противовъзпалителни средства не трябва да се използват излишно, както и не се пият антибиотици при обикновена настинка. Следващото са стероидни препарати. Не говоря за анаболни стероиди, а за кортикостероидни хормони. Те също забавят процеса на възстановяването. Температурата също влияе върху възстановяването. Ако постоянно се намалява или повишава температурата в тъканта, това също влияе върху процеса и го забавя. Още един много интересен момент, който се струва да се отбележи. Има два закона, за които дори много лекари, травматолози, ортопеди и невролози почти не знаят. Това е законът на Волф и законът на Денис. Тези два закона говорят за възстановяването на тъканите. Например, големият пищял, тибия, той понася натоварването при притискане около 50-60 пъти телесно тегло, а при огъване около 10-12 пъти телесно тегло. Тоест, директно компресионно натоварване е по-физиологично за него, отколкото огъващото. Забелязвали ли сте, че често се случва слаби сухи момчета, които се занимават с канадска борба, да чупят рамената кост на много по-едри мъже? Защо се случва това? Защо да речем здрав културист, който прави лек прес с 200 кг, може да бъде смачкан от по-дребен канадски борец? Много просто. Законът на Волф гласи, че костната тъкан, както и останалите тъкани в тялото, е специализирана за определена функция и в тази посока се хипертрофира, т.е. се усилва, точно както мускулите при тренировка. Тоест, ако постоянно натоварваме коста в определена посока и с определени натоварвания, вътрешната структура на коста се подрежда така, че да противодейства максимално ефективна на това натоварване. И именно в тази посока са най-здрави. Тежкоатлетите имат повишена здравина на костите при компресия, а борците на ръце при усукване. Това са съвсем различни натоварвания. Предполагам, че тази информация ви е интересна, също се отнася и за сухожилията. Ако периодично ги натоварвате, необходимо е циклична натовареност, леки разтърсвания или вибрационна тренировка, например с вибрационни платформи. Сухожилието се уплътнява и става по-здраво в сравнение с това, което не се тренира. Има много биологични доказателства за тези закони. Например, хора с долен парапарез, хора в инвалидни колички, имат по-висока костна плътност в горните крайници, понякога и по-висока и от напълно здрави хора. В същото време костната плътност в долните крайници намалява значително. Същото се наблюдава при хора, които лежат продължително време, както и при космонавти. Загубата на костната маса може да достигне до 60%. След връщането на Земята и повторното натоварване, костите отново възвръщат своята минерална плътност. Така че, приятели, излиза, че можем да тренираме не само мускулите си, но и костите и сухожилията, за да избегнем бъдещите травми. Единственото важно е, че сухожилията най-добре е да се тренират чрез плиометрия. Различни подскоци, ексцентрични натоварвания, рязко насочени движения.
Мисля, че ви споделих полезни неща. Абонирайте се за канала, пишете вашите въпроси или коментари. Хубав ден!